история за слава FameLab се превърна в собствен бранд. FameLab тръгна от Великобритания, от Челтнамския фестивал на науката, където през 2004 година за първи път е направен този конкурс. Малко по-късно, след 2 години, 2006 година, ние, няколко души от Британски съвет, видяхме какво прави, какви резултати има от този конкурс и веднага си казахме, това е необходимо в нашите земи. Та, лаборатория за слава FameLab в български вариант означава млади учени, които излизат на сцена и говорят за наука, разбираемо, атрактивно, с много знания и така, че да не изглежда снисходително, т.е. те говорят пред възрастна публика, не пред деца и всичко това правят в 3 минути. FameLab е състезание, което приканва хората, занимаващи се с наука, да дойдат, да пробват 3-те минути. Ако минат първия кръг, първия кастинг, отиват на обучение. След това обучение отиват на един финал, който е грандиозен финал, т.е. шоу-финал и оттам вече излизат победители. Тези 3 минути протичат с заявка на тема, разработка и нейният край. Но журито, което се състои от учени и журналисти, оценяват по 3 много ясни критерия. Научността да е вярна, т.е. съдържанието да е абсолютно научно достоверно, защото компромис, то е шоу, но не правим компромис с съдържанието. Харизматичност, да бъде представено така, че след него да се завърти човек, нали? Да иска да знае повече и да бъде разбираемо, така че обикновени хора, които не се занимават с наука, да разберат за какво става въпрос. Така че превръща ги в звезди, прави ги по-интересни и по-уверени да общуват и да бъдат по-полезни както на своите проекти, така и на обществото, но и разбива представите за учения и за науката и приканва повече хора да искат да учат наука. Здравейте, ние сме на Софийския фестивал на науката и сега ще ви покажа част от шоуто Сапуне на математика, като днес ще наблегнем на сапуна по-малко на математиката. Ако имахме малка спиралка, ципата щеше да е лекичка и изобщо нямаше да и пука. Но обаче, понеже това вече е голямо, вижте по-голямо съм го направил, тази ципа вече става много тежка и почва да натежава, огъва се и се къса под собствената си тежест. Има си уравнения, с които определяме как ще се получи ципата. Значи ципата иска да стане с възможно най-малка площ, с малко трик-тлък, който намерихме вчера. Това е, ако не знаете, структурата на диаманта. В центъра има един въглероден атом, който се свързва с всичките останали. Физиката може да бъде забавна, понякога може да бъде и... Всъщност, като всяка друга професия, си има своите скучни моменти. Така че, хубавите моменти са много повече. Искам да имам възможност да говоря за наука и с това да си изкарвам парите. FameLab е перфектната ми първа стъпка към това бъдеще на комуникатор. Всъщност прави ми се комуникирането на науката. Не толкова да правиш новата наука, макар че и това е важно и работим с колегите и по такива проекти. На мен ми е по-интересно да разказвам за науката на хората. Особено на деца, на по-млади хора, да ги вдъхновя и те да станат физици, да разбират по-добре физиката в живота си. Според мен бъдещето на физиката в България ще е такова, каквото ние си го направим и имайки предвид хората, които работим по въпроса, то ще бъде слънчево. Случва ли ви се някога да си седите вкъщи и цял ден нищо да не ви се прави? Да си лежите и да мързелувате. На всеки му се е случвало, на мен със сигурност. А се оказва, че всъщност мързел е вселенски принцип. Всичко във Вселената е мързеливо. А преди време, когато се опитвах да си осмисля едни физични закони, открих това, че всъщност тях можем да ги синтезираме така. Всичко иска да вземе такава ситуация, да го кажем, при която възможността му да свърши работа е най-малка. И това са истински физични закони, просто аз ги интерпретирам малко по-забавно. На първо място това означава, че всички системи искат да си намалят енергията. Енергия и работа в физиката имат една и съща мерна единица,
много са близки. Колкото повече енергия има в едно тяло, толкова повече работа може да ни свърши то. И съответно всички тела в сегната гледат да си намаляват енергията. И това ще е достатъчно, ако всичките видове енергия бяха еднакви. Обаче те не са. Оказва се, че има една, която е по-мързгива от останалите, и това е топлината. Всички други видове енергия при идеални условия могат да се пръщат изцяло една в друга, със сигурност могат да се пръщат в топлина изцяло. Топлината обаче никога не може изцяло да се пръне в нещо друго, дори при физически перфектни условия. Винаги част от нея си остава заключена като топлина и никога повече нищо интересно не можем да свършим с нея. И това е втория принцип на вселенския мързел. Но дори той не е достатъчен, тъй като ние все пак можем да вземем работа от топлината, когато тя е неравномерно разпределена. Ако имаме висока и ниска температура, между тях можем да включим подходящ процес, с който от тях да извлечем работа. И затова третия принцип на вселенския мързел е, че след като си намалим енергията, след като превърнем колкото можем енергия в топлина, гледаме да разпределим топлината равномерно, тогава настъпва топлинна смърт на тази вселена, система, но и вселената също е система. В нея вече нищо интересно не може да се случва, освен при въздействие отвънка, което за вселената, както вече се споменах, няма как да стане, тъй като няма нищо отвън. Но все пак добра новина има. Има един вид системи, които не са мързеливи, и това са живите организми. Те при определени условия, под определен ъгъл погледнато, нарушават законите на вселенския мързел. А най-малко мързеливия жив организъм сме ние хората. Затова следващия път, когато нещо не ви се работи, спомнете си, че имате да държите ниво, станете и свършете нещо. Винаги съм искал да уча информатика в Софийския университет. Интересно е просто. Частта от науката, която ме най-интересна, това е изкуствен интелект, определено. Искам да знам какво има тук. Просто ми е супер интересно. Как работи, какво има, дали може да се вкара тук. България не мога да кажа, но по принцип това е една от двете най-силно развиващи се области в науката в света. Другата мисля, че беше молекулярна биология или нещо подобно, нещо от сорта на ДНК. Изкуствен интелект е другото най-бързо развиваща се област в науката, така че изкуствен интелект определено има много голям бъдеще. Този век ще е века на изкуствен интелект. България искам да се занимавам, не искам да ходя никъде, защото не виждам смисъл. Мисля, че в България има къде да се занимаваш с това. Може би не толкова чисто научно, може би малко по-практически, малко по-приложно, но има къде да се занимаваш. Със сигурност има къде да се занимаваш в България. Ами искам да променя света за добро. Например, в момента се занимавам с една търсачка. Ако успея да я вкарам в абсолютно всеки сайт в България, т.е. абсолютно всеки сайт стане удобен за ползване, това определено ще е жестоко. Почитам реалния свят пред виртуалния. Определено предпочитам реалния свят. Дори когато ми пишат имейли или ми пишат по скайп, често казвам, хайде да се видим на кафе, хайде да излезем някъде заедно, вместо да се пишем по интернет. Дели, от известно време не сам си мисля само за теб. Вече 4 години сме заедно и мисля, че е време да ти признаем нещо. Ти си тази, с която прекарвам най-много време от всички. Мисля, че знам защо. Защото те обичам. И какво от това? И моя мозък е просто компютър. Учените вече не спорят дали мозък е компютър. Това просто е ясно. За тях още не е ясно. В момента учените се опитват да разберат дали съзнанието ми е като твоя програма. В смисъл, ти нали имаш Word, Excel, Windows. Учените в момента се опитват да разберат дали моето съзнание е точно компютърна програма като тях или е нещо друго. Да. Един учен, Алан Тюринг, преди повече от 50 години е доказал, че ако една програма
може да работи на един компютър, то тя може да работи на всички останали компютъри. Ще мога да взема тази програма, да ти инсталирам на теб и ти ще можеш да мислиш, да чувстваш, да правиш абсолютно всичко, което мога да правя и аз. И най-важното, ще можеш да ме обичаш. Тогава се получава един странен парадокс. Виж какво става. Имаме компютър, на който върви нещо, което не е компютърна програма. Ти можеш ли да се представиш на теб да работи нещо, което не е компютърна програма? Именно. И за мен като програмист това е пълен абсурд. Няма компютър на света, който да може да пусне нещо, което не е компютърна програма. Да, има шанс. Дели, учените са доказали, че мозъкът ни е компютър. Остава още само една стъпка и ще можеш да ме обичаш. Стив Джобс има едно много известно интервю, в което той казва така. Разправя за едно списание, за една статия в едно списание, в което те решили да направят интересна статистика. Подредили всяко животно какво количество енергия изразхода да стигне от точка А до точка Б. Какво количество, примерно в килокалории на километър, му отнема енергия и включително и човека. И кондора спечелил. Кондора бил най-отгоре на класацията, а човека бил много-много ниско. Нали? В последната една трета от класацията много зле. Обаче някой в това списанието се образил да включи в класацията и човек с велосипед. И човек с велосипед просто размазал кондора. Хората имаме някакви определени, нали, в много отношения сме по-слабо развити от останалите животни, но сме невероятно способни да създаваме оръдия на труда, които да увеличават, да умножават многократно ефективността, с която вършим разни работи и ни изкарват като доминиращия животински вид. Ако искам да обменя информация с някого, няма нужда да пращам пощенско писмо моментално. Това е невероятно впечатляващо. И това е просто едно от оръдията на труда на модерния човек. Освен това, нещо, което е невероятно привлекателно за информатиката е, че е много млада наука. Тя все още се развива и все още има много какво да се прави. Все едно да живееш заедно с Евклид от гледна точка на математиката. В момента нови концепции се разработват. Теории се потвърждават, други се отхвърлят. Любопитно е. Примерно много хора казват, има ли Бог, няма ли Бог. Хората, които казват, че има Бог, примерно казват, дават пример с човешкото око. Един толкова сложен апарат, как може просто така да се е появил, без да има интелигентен, някакъв интелигентен създател. И после пък другите дават пример, ето еволюцията. Толкова сложни закономерности има на абсолютно всички нива в нашата Вселена, че не може човек да не се чуди дали някой не го е измислил така, да ни е по-интересно. Защото много бързо, когато задаваме въпроси защо, когато искаме да обясним нещо, само след 5-6 въпроса защо и вече не можем да дадем отговор. Добре, значи аз като ученик работих по един проект на тема генериране на музика с вериги на Марков. Генерирането на музика не е някаква нова идея, алгоритмично генериране на музика. Още през средновековието разнообразни композитори са си правили нещо като състезание за това кой ще разработи най-разнообразни нови начини за генериране на музика без мислене. Моцарт, примерно, издава една статия, която ако грубо трябва да перифразирам, съглавието е композиране на валсове за хора, които си нямат никаква представа от това. Но в последните години, откакто има компютри вече, особено голямо усилие се полагат и един от методите, който се използва е чрез вериги на Марков. Идеята е следната. Вземаме някое готово, съществуващо музикално произведение, написано, композирано от човек и правим статистика върху него. Статистиката е следната. За всяка дадена нота в произведението гледаме колко често всяка друга дадена нота следва след нея. Например, след нота до в 40% от случаите следва нота ре, в 60% от случаите нота фа. И това го имаме за всички ноти. Примерно за нота си имаме колко често коя нота следва. И после, за да генерираме нова музика, започваме от някоя произволна нота и избираме следващата произволно. Използвайки обаче вероятностите, които сме набрали от статистиката. Тоест, примерно почваме от нота до и 40% вероятност е да избереме следващата нота, коя беше си. И 60% там, коя другата беше, която дадах в примера. И по този начин, пък после като стигнем до следващата нота, пак използваме вероятностите от статистиката, избираме следващата и така нататък.
По този начин получаваме последователност с ноти или мелодия. И сега предположението е, което се потвърждава частично от експеримент, е, че генерираната мелодия по този начин ще звучи подобно с тая, която е използвана за статистиката. И това наистина е вярно, дотолкова доколкото звучи на локално ниво. То си се вижда и самия метод работи на локално ниво. Той не гледа общата структура на музиката, ами гледа само последователността от две съседни ноти, гледа да спазва там тези частоти. Така че това е интересният извод от това изследване, че наистина тези частоти имат ключово значение за звученето на музиката. Още повече дотолкова, доколкото става въпрос за положително, тъжно звучене и така нататък. 30 секунди. За целите на изследването аз разработих една програма с интерактивен интерфейс, която позволява на потребителя да въведе едно музикално произведение и да използва, и тя после програмата автоматично прави тази статистика върху него и генерира примерни мелодики, които могат да се прослушат. Ами да, бях на 9 години, когато влязох в книжарница за пръв път и си купих първата книга. Много ме привлече заглавието «Животът на земята», което беше изписано с огромни букви. Авторът е сър Дейвид Атънбъро, който аз много уважавам като учен естествоизпитател. Купих си тази книга, тя беше доста тънка, но се оказа, че в нея се съдържа страшно много информация. Информация, която описва цялото развитие на живота от възникването на Земята до ден днешен. По един много увлекателен начин, по един много интересен начин и за едно 9 годишно дете всъщност, това беше страшно интересно. Тогава си казах, че трябва аз да се занимавам със същото нещо. Тъй като добих доста опит, вече мога да определям нещата дори и на самото място, където ги откривам. Което ми дава възможност да си представям какво всъщност е представлявало растението, което откривам и каква е била средата, в която то се е развивало тогава. И е страшно интересно, когато извадите един ей такъв отпечатък и го погледнете и следващите 10 секунди знаете, че всъщност само вие сте го виждали през живота си. Това е седиментна скала, която се е образувала от натрупването на голямо количество малки частици, които са попаднали в едно голямо езеро в някакъв период в миналото. Заедно с тези частици обаче в езерото са попаднали и листата и други части от растенията, които откриваме ние. Открил съм няколко вида, които са нови за България. Това беше страшно интересно и страшно вълнуващо. Било е една наука, която дори през викторианската епоха е била привилегия. Привилегия само за хората, които са били с благороднически происход, които са били вече обезпечени с финансови средства и се занимавали с биология просто като хоби. Всъщност, голяма част от тези хора са хора, които ни дават първичната информация за всичко свързано с живота на Земята в този момент. Имам 26 000 екземпляра и всичките са негабили. Това е един вид бук. Бук, който вече не се среща в България. Неговия роднина, който предполагаме, че е роднина, но най-много прилича на този лист, се среща в момента само в някои части на Съединените американски щати. И тук един вид дъб, който отново не можем да срещнем, който ние го определяме като прародител на съвременния корков дъб. А нещо, което пък може да срещнем и днес. Това е един вид. Среща се в България на доста места, особено около реките. Обича такива брегове близо до реки. Един вид елша се казва. Това също преди около 5 милиона години. Но това, което ме впечатли, е, че първите риби се появяват на 28 септември, което от историята на Земята, ако я разгледате в една година, е доста късно. Рибите се появяват на 28 септември. А първите хора се появяват около 10 секунди преди Нова година. Което дава представа на хората за огромните периоди от време, в които се развивала Земята. FameLab е една възможност да покажа на хората, че мога да им обясня какво всъщност се случва с тях и със света около тях. Това е нещо, което много ме вълнува. Аз много обичам да обяснявам на хората, стига те да ме разберат. С
течение на времето се научих да ги карам да ме разбират или поне аз се научих да им обяснявам по-разбираемо нещата. Тази сутрин, докато се чудех за какво да ви разкажа, и страшно много гладнях и погледнах в хладилника какво имам и намерих само едно яйце. И тогава ми дойде една идея да ви разкажа за това яйце, защото то е нещо много важно за еволюцията на живота на Земята. Всъщност заради това яйце съществуваме и ние. Но за да разберете каква е връзката, ще трябва да ми слушате следващите 3 минути. Преди около 360 милиона години, когато започва нашата история, цялата суша на планетата е била събрана в един единствен, много голям континент, който се наричал Пангея. Този континент е бил покрит с много голям брой плитки и топли езера, в които се е развивала много буйна растителност, подобна на днешната тропическа растителност. Във въздуха прелитали едни огромни водни кончета с около 70 см размах на крилата. И едновременно с това едни от най-важните животни, които са срещали тогава и които били най-добре развити, са били земноводните, подобни на днешните жаби, на днешните тритони, на днешните саламандри. Всичко било прекрасно до един момент, в който изведнъж настъпило голямо засушаване на планетата и много голяма част от тези многобройни басейни пресъхнали. Тогава се оказало, че много от земноводните не могат да оцелят, защото те са били пряко свързани с водата, особено по отношение на тяхното размножаване. Те трябвало да снасят яйцата си във вода, защото в противен случай изсъхвали и ембрионите умирали. Само че една много малка група от тези земноводни развили допълнителна обвивка около яйцето си, която предпазва ембриона от изсъхване. Те били способни да снасят яйцата си и на сушата и техните ембриони можели да оцелеят. Тази група животни по-нататък дала началото на първите влечуги, след това дала началото на първите бозайникоподобни организми, от които сме произлезли ние, а малко по-късно се появили от тях и динозаврите. 130 милиона години след появата на динозаврите се появили първите птици, които всъщност имали абсолютно същите яйца, като това, което държа в ръката си. Така че, когато си задавате въпроса, кое е първото яйцето или кокошката, имайте предвид, че яйцето се е появило 130 милиона години преди кокошката. Първо да обявим кой е победителят за днес. И тук бяхме абсолютно единодушни, че това е Борис. Сега като победител следва финала, който, международния финал, в който ще се състезавам с 19 други учени от 19 страни. Това, което следва, е една разходка до Англия, което за мен е, винаги е било мечта. Винаги съм искал да посетя Англия. Да се запозная с нови хора. Най-вероятно ще имам и доста много приятелства, което за мен също е много хубаво нещо. Другото, което следва, ще го видим, когато отидем на финала.